този клип ще ви разкажа как се изкарват пари от YouTube, какви опции имате като ютубър да изкарвате пари и какви цифри може да очаквате. Занимавам се с YouTube от края на 2016 година. Имам развит английски канал с 150 000 абоната. Имам няколко български канала, най-главният ми е с над 130 000 абоната. Та заради това реших да ви разкажа за начините, които съм използвал през годините, за да изкарвам пари от YouTube. Знам, че на много хора са им интересни и ето го първият начин. Ad Revenue. Или на български казано, това са изцяло парите, които идват само от клиповете и нищо друго. Много не харесвам използването на чуждици, но в този клип просто е неизбежно. Когато става въпрос за Ad Revenue, имаме RPM и CPM. CPM са парите, които получава YouTube за 1000 гледания на този клип, а RPM е нещо, което ние получаваме като ютубъри. Например, клип от главния канал, който се казва "Той надува гайдата", CPM е $2.81, а RPM е нещо, което аз съм получил, е $1.33 на 1000 гледания. Та единственият начин в YouTube да правите пари, имам предвид с Ad Revenue, е когато получавате гледания. Няма никакво значение какви са вашите абонати, колко лайка има клипа, колко коментара има. Единственото, което има значение, са гледанията. Естествено и много зависи колко реклами са изгледани в този клип, защото различните формати клипове получават различен RPM. Тук пак почна да става много технично, затова да го кажа по-лесно на български. Ако имате клип, който е 10 минути и 2 часа и половина, естествено, че този клип 2 часа и половина ще изкара много повече пари, отколкото този с 10 минути. Масово хората в YouTube Audience Retention, ангажираността на хората е около 50%, 60% при по-добрите клипове. Има и такива хора като MrBeast, например, които получават 70 и 80% дори ретеншън. Та това значи, че ако имате 50% ретеншън на 10 минутен клип, това са 5 минути. Хората са гледали средно вашият клип 5 минути. След това са го затворили или са отишли на друг клип. Следващото нещо, от което зависи какви пари ние ще получаваме на 1000 гледания, е в кой жанр сте. Например, този финансов канал изкарва доста повече пари, отколкото главния ми канал. Просто защото този канал е свързан с финанси. Аз съм направил този канал точно с тази цел, за да изкарва пари, за да мога да си финансирам главния канал. А и също така интересно ми е да чета неща за финанси и успях да се чета така, че да правя нещо интересно за себе си, да помагам на хората и в същото време да помагам и на себе си, като спонсорирам главния си канал с този. В това видео ще говорим изцяло за клипове, които са до 20-30 минутни, защото играта се променя много, когато качвате подкасти и дълъг формат клипове като цяло. Та какви цифри може да очаквате от Ad Revenue? Поред мен много е реалистично за клипове между 8 минути и 20 минути да изкарвате между $1 и $1.50 на 1000 гледания. Това значи, че примерно вие, ако сте качили клип, който е 15 минути и са го гледали поне 50% хората, вие ще изкарате $1.50, да кажем. Този клип, за да ви изкара поне $150, той трябва да има 100 000 гледания. Мисля, че дадох прекалено много информация с това Ad Revenue, но исках да бъдем наясно как ютуберите изкарват пари само единствено от YouTube. Следващия начин, по който може да изкарвате пари, е с спонсори на канала или с спонсорирани видеа. Разликата е, че спонсорите са дългосрочни, а спонсорираните видеа може някой да е платил само за едно видео. Все още в България обаче е доста трудно с спонсорите, с спонсорираните видеа. Фирмите сякаш все още не са готови да плащат на инфлуенсъри, макар че последната година-две доста се попромениха нещата. За спонсорство в България сумите могат да варират доста. Бих казал от 300 лева до 5000 лева могат да варират. Много зависи колко е голям вашият канал, колко гледания прави, на каква тематика, нали, каква е нишата на канала. Това, което бих казал, е, че за повечето канали в България се изкарва между 500 и 1000 лева на интеграция. Но пак, зависи как се пазарите, колко е голям канала и така нататък и така нататък. Това, което винаги ми се е случвало, е или спонсорите ми пишат имейл, или аз пиша оферта на някоя фирма, която много харесвам, използвам и така нататък. И се е случвало дори да трябва да пратя 4, 5, 6, 7 имейла преди да ми отговорят. Та и спонсорите на този канал и на това видео са Admirals. Най-вероятно вече знаете, че Admirals е борса, през която може да търгувате акции, злато, петрол, сребро и много други неща. Аз наскоро реших да инвестирам малко повече пари в акции, отколкото имах, просто защото искам да имам пари на различни места, защото харесвам фирмите, в които съм инвестирал, Apple, Adobe. Това са все неща, които използвам. Последната инвестиция беше и в Google, защото съм ютубър, както казах вече от 2016 година края. В Admirals имате
имате супер много инструменти, които може да използвате по време на търгуване, на инвестиране. Имате и дебитна карта, която може да използвате абсолютно навсякъде. Ще оставя линк долу в описанието за Admirals. Знаете, че когато използвате тези линкове, страшно много подпомагате този канал да се развива. И следващия начин, по който може да изкарвате пари естествено от YouTube, е Affiliate линкове. Както разбрахте, най-вероятно имам Affiliate линк с Admirals. През годините съм имал и други Affiliate линкове с много други фирми. Много фирми работят на следния принцип. На всяка продажба, която направите с вашия Affiliate линк, вие получавате процент. Може да е 2%, 5%, 10%, 20%, 50%, според зависи как се разберете. За физическите продукти, примерно ако искам да продам това шише на вас с Affiliate линк, тук маржа му ще бъде доста по-нисък и това значи примерно, че... не мога да го кажа това име. Абе, те декатhlонските шишета, ама не мога да му кажа името. Маржа на тези шишета ще бъде доста по-малък, отколкото на дигитален продукт. Докато това шише дойде до мен, докато дойде до магазина, откъдето съм го купил, има много разходи. Докато при дигиталните продукти в повечето случаи няма разходи. И затова, примерно, за това шише ще ми дадат 2%. Обаче, ако искам да ви продам някой софтуер, който е приложение за телефон, например, там може да получите процент, който е 50%. Това нещо сега, което ще ви кажа, е много важно, което аз така пренебрегвах дълги години. Аз винаги съм си мислил, че колкото повече гледания имаш, толкова повече пари ще правиш. Което е тотално невярно. Много зависи каква е вашата аудитория, дали е платежоспособна, дали са ученици, дали са зрели хора. Както може да си представите, на този канал аудиторията е доста по-зряла, отколкото на главния канал, защото там са забавни видеа, няма нещо поучително. Това значи, че в главния канал аз имам много малко неща, които мога да промотирам и с които естествено да изкарам пари. Това, което много често фирмите използват с главния ми канал, е Brand Awareness. Или на български казано, просто защото гледанията са супер много, стигат до супер много хора и просто хората започват да разбират за тази фирма, за дадената фирма. Но тя колко продажби ще направи, това вече много зависи. Може би трябва да дам малко по-конкретен пример. Ако имате канал за строителство, примерно вие строите къщи, на тази тематика са ви клиповете. Много добър афилиейт партньор за вас би бил Practicare, Baumax, някоя фирма, която продава бетон много ефтино. Просто трябва нещо, което промотирате, да е тематично за канала. По този начин е гарантирано, че вие с афилиейт може да изкарвате пари. Сумата, която може да получавате на место от афилиейт, наистина може да варира зверски. Но да кажем, че имате фирма, която е тематична за вашия канал, поред мен преспокойно може да изкарвате от 300 до 5-6 хиляди лева. Естествено, 5-6 хиляди лева са наистина много. Вие трябва да сте направили примерно на 10% афилиейт 50 хиляди лева оборот, за да получите 5 хиляди лева. Но както казах, това не е невъзможно. Много зависи от тематиката на вашия канал. Следващия начин, с който може да изкарвате пари в YouTube, е Super Thanks или с Memberships. Super Thanks е всъщност коментар плюс дарение. Хубаво е да спомена, че за Super Thanks и за Memberships в YouTube се взема 70% от цялата сума, другите 30% естествено отиват за YouTube, което е доста по-добре, защото в Twitch е 50 на 50. Membership е платен абонамент за даден канал. Повечето хора харесват някой ютубър и искат да го подкрепят, затова стават мембари на канала. Доколкото знам, най-успешният с мембарите в българския YouTube е Любо Жечев. Просто се справя много добре. Петия вариант, с който може да изкарате пари, е Patreon. Той е доста сходен на Memberships в YouTube, но сякаш все още в България не се приема Patreon толкова добре. Естествено има един човек в България, който се справя много добре с Patreon и това е Цанов. Просто има супер много стойност в него е Patreon, не е просто някакво дарение. Но както казах, ако изключим Цанов, сякаш Patreon не се приема толкова добре още в България. Та за да изкарвате наистина пари от Patreon, трябва да има някаква стойност, за да може хората да платят. Дори наистина да имате големи фенове, те няма да се абонират за вашия Patreon, ако няма никаква стойност там. Аз лично не съм фен на платеното съдържание. Не казвам, че е грешно, просто на мен някак се не ми се нрави. За платени услуги, за платен продукт, да. Но нали целта е на тези видеоклипове те да са безплатни. И ако човек иска нещо повече, то вече да е платено. Но самите клипове, самото съдържание, то според мен в моята глава винаги трябва да е безплатно. Шестото нещо, с което може да изкарате пари от YouTube, са услуги. Например, може да сте много добри по математика и това да промотирате и да имате частни уроци. Ние, например, имаме платени YouTube консултации и хората идват при нас да ни питат как да развият канала. Някой път имат проблеми с гледанията, как да получат повече гледания, как да изкарват повече пари от YouTube, за което е и този клип. И това е услуга. Намерете в какво сте добри и това нещо може да го промотирате като услуга в канала си.
Другото нещо, което е доста сходно на услугите, това е дигиталния продукт. Пример за дигитален продукт е, знаете, че имаме програми за отслабване. boostbydrumev.com, това е нашият дигитален продукт. Той се зароди, понеже дълги години имах проблеми с килограмите, макар винаги да съм тренирал и то на много високо ниво, на професионално ниво. И 2021 година реших, че искам да влезна във форма. Много добър мой приятел ми помогна с това нещо. Успях доста вредни навици да изхвърля от живота си и тогава си казах, добре, защо не направим нещо такова, след като ти ми помогна на мен, може да помогнем и на други хора. В същото време хем помагаме на други хора, хем получаваме заплащане за това. Казах на моя съдружник, ти имаш знанията, аз имам платформата да промотирам и така създадохме Boost by Drumev. Готиното при дигиталните продукти е, че там нямате никакви разходи. Разход би бил хостинга на вашия вебсайт, домейн, за поддръжка може да си платите за вебсайта и евентуално, ако имате Facebook кампания, да плащате за реклама. Друг начин да изкарате пари от YouTube е братът на дигиталния продукт, физическия продукт. Пример за физически продукт е мърч. Ако имате тениски, които искате да продавате, ако примерно тази бутилка на нея има името на вашият канал, може да я продавате, но там със сигурност имате разходи, логистични, други разходи, главоболия, докато стане самия продукт. Доста по-трудоемко е, доста по-сложно е. Ако имате, да кажем, ако сте поръчали 300 тениски, къде ще ги държите тези 300 тениски? Кога ще ги изпращате? Трябва да кажем, ако искате всеки път, в който някой си поръча днес, утре да е при него, вие трябва да го изпратите на същия ден. Това значи, че дори ако ходите на почивка, вие трябва да се носите мърч с вас, за да може от почивката да си го изпратите. За голям късмет има доста фирми в България, които вече предлагат тази услуга да направят мърч вместо вас. Те да се занимават абсолютно с всичко, с изпращане, с връщане на продукти, с вашият сайт, с абсолютно всичко. Вие просто трябва да кажете, имам супер яка тениска, ако искате да подкрепите канала, отидете в сайта ми да си вземете и всичко останало го прави тази фирма. Естествено получавате доста по-малко пари, отколкото ако вие си го правите, но пък трябва да прецените дали имате достатъчно време да го правите и ако нямате, просто ще получавате по-малко пари за това. Надявам се този клип да ви е бил интересен и на някои хора полезен. Ако искате да видите още такива клипове, цъкнете тук. Чао!